qualquer... Mas eu sou muito forte. Não era uma coisa. Uma empresa, não? Dobré. Aj, goše. Давай. Дай на страни, на страни, на страни. Добре. Браво. Добре. Давай. Браво. Браво. Добре, добре, Божо, добре, браво е! Давай, дръж! Дръжай! Събери се и дръж! Дръж, дръж, дръж! Постой малко те! Стой малко те! Добре, постепенно, постепенно вземай! Постепенно, постепенно към тебе! Дръж! Добре, добре, дръж! Уф! Давай, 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 давай! Добре, браво! Браво! Добре, добре! Добре, прихващай, давай настрани, давай! Прихващай хубаво, добре, давай! Давай настрани! Натискай, натискай! Добре, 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 каишка, ари. Добре, ари. Божо! Давай! Добре! Добре! Добре, прехвани хубаво, прехвани! А, така, добре! Браво! Браво! Добре, добре, добре! Дръжай! Ари, обръщай! Добре, Божо, добре, браво, бе! Давай, Кирца, дръж! Дръжай, Киро! Киро, дръж! Добре, браво! Дръж! Ебо, ма! Той се спомпа само да се лодва. Стой се вън! Айде! Ah! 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 Ah!
Dominate. Стой собран. Атакуй. Армей, дай. Ай. Добре, Иво, браво. Дрошука! Давай, дрош, собери хубу. Айлянка, дрож здраво. Здраво. Изчакай. Той е спомпен, лево.
Да. Иво много тежко игра с Първанов. Реална атака! Давай! Браво е! Данчо контролира се и